السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В миналия петъчен проповед аз разказах, че за постия и за месец Рамазан целта, който Бог ни е казал, това е, че да станем богобоязливи и в сърцата да имаме страх от Него. И за тази тема няколко думи от обещания Масия алейхиссалату вассалам и представих, че как може да получаваме това и как може да постъпим. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, разказвайки тази тема и да сложи тази тема в нашите сърца на различните места, той обяснява тази тема, че в нашите сърца да влиза важността за тази тема и нашите всичките дела и морал и характер да показваме това, че ако нямаме такава страх от Бога, тогава добрина, който да получаваме радостта на Бога, това не може да вършим. Добрините всеки човек за временна сила или за другите неща той върши, но постоянно тогава ще има, когато ще има истинския страх от Бога. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, разказвайки това, че човек да стане богобоязлив, това не е достатъчно за един човек, че той да служи пред Бога или да спазва молитвите си, но онзи е богобоязлив, че неговия характер, морал да стане свършен. Той каза, и той в своя характер и морал, той неговите добрини да действат на другите. Затова на едно място той алейхиссалату вассалам каза, че морал са знак, че човек е добър и праведен. Разказвайки каза, че един вярващ, целта за неговия живот трябва да е това, че красота на учението на исляма да той да показва, и това ще стане тогава, когато вървейки
по пътя на богобоязливите да показва добър характер и морал. Той каза, че много неща са свързани с богобоязливи, да спазваме, да показваме пред хората, да измамаме на другите. Това също е таква. Онзи човек, който има добър характер, враговете стават неговите приятели. Бог казва, идфа биллати ясен, каза, че човек да пази от греховете, това също е страх от Бога, и да показва добър характер, чрез който враговете да станат приятели. Това е таква. Той каза, че да гледате, че как да има напътствие за вас. Това означава, че ако против пасува, вие да не дадете отговор с пасуването, да имате, да покажете търпение. Резултат ще стане, че вашия против ще се срамува, гледайки вашия характер. И това наказание, повече от това наказание, което вие може да наказвате на него. И един обикновен човек може да убива на някой, но човечеството се нуждае и таква се нуждае от това, че да показва добър характер. И чрез добър характер лошите хора също действа това. Лошите хора също на тях действа добър характер. Някой на парсийски език какво каза? Да отнася с другите с добър начин, тогава другите хора ще станат вашите приятели. Това е основно нещо, което винаги трябва да гледаме, че всяко дело да стане свързан с страх на Бога и да показваме добър характер. И разказвайки повече това, че какво означава добър морал или характер и как ще получаваме и каква е целта да показваме добър морал и пред нас и какъв пример имаме за този добър характер. Той каза, най-първо моралите, който един човек прави, истинския човек, чрез морала. Това не означава да отнасяте с мекостта. Моралите, които правят на хората, това не означава, че да отнасяте само с мекостта. Хулк и халк са две думи, които са еднакви значения имат. Халк означава създаване, както очи, уши и тялото се казва халк. И хулк означава, че вътрешните сили, които правят разлика между един човек и който не е човек. И всичките сили влизат в хулк. И знанието, разума и всички тези неща са хулк. Чрез хулк човек поправи своето човечество. Ако няма да има задължение с човека, тогава може да казваме, ако хората, които имат задължения, ако те не изпълняват, тогава може да казваме, ще гледаме, че дали той е човек или е магаре или какво. Когато има разлика в морала, тогава хулк, тогава така излиза. Ако няма хулк, ако няма разлика, той е човек, тогава добри морали трябва да има. Ако няма добър морал, тогава само едно същество има, но истинското човечество изчезва от него. Той казва, например, ако няма разум, тогава той стане луд. То само с лицето може да казваме, че той е човек.
Ако някой е луд, може да кажем, той е човек от лицето, но той няма разум, който другите хора имат. Това изчезва от него. И затова моралите означават, че Бог да се радва от нас. И как да се радва? Че както пророк саллалаху алейхи ва саллям, той ни дал пример в неговите дела. И морал е това, което Бог иска в нас. И какво иска Бог? Това, което пророк саллалаху алейхи ва саллям в неговия живот ние гледаме. Че в неговия живот във всякакви начини ние гледаме. Че това трябва да стане целта. И морал означава, че Бог да се радва от нас. Затова е важно, че както пророк саллалаху алейхи ва саллям е живеел, ние да живеем така, както него. Тези морали, това е основа. Ако няма да има основа, тогава няма да построим сграда. И морал означава една тухла на другата тухла. Ако една тухла не е оставена правилно, тогава цяла стена да стане крива. Някой как добър каза, че ако построител, ако ще остави една тухла неправилно, тогава цялата сграда ще бъде неправилна. И така той алейхиссалам каза, че тези неща трябва да слушате внимателно. На много хора аз гледам и гледах, че някои харчат пари по пътя на Бога, много харчат, но също те също се ядосват и веднага се ядосват от другите. Някои са имат много меки сърца, но не харчат по пътя на Бога. Някои хора се ядосвайки и бият на другите с много лош начин. И някои гледахме, че те са много меки, но те нямат гордостта. Или имат гордостта, или те нямат предаността, смирение. И където има смирение, там където се нуждае, че те да показват кураж, те не показват. И пророк саллалаху алейхи ва саллям за неговия морал той каза, че Бог на него саллалаху алейхи ва саллям каза, иннака ла хулукун азим. И във всичките поле на живота той е дал такива примери за морала, които са много добри примери. И ние с имайки сила да вървим по този път, това е задължението за всеки вярващ. Пророк саллалаху алейхи ва саллям за него каза, че едно време, че той с ясни думи, той казваше, че той даваше отговорност много голяма група. И идва време, че когато има, той воюва и с кураж воюва. И когато раздава пари, той дава планини с злато на хората. И когато той е смирен, тогава той прощава на онези, които убиваха пророк саллалаху алейхи ва саллям. И неговото съвършен пример е, който Бог е показал на нас. Той каза, че пример за това е като едно велико дърво, че в сянката на това дърво човек той взема всичките неща, които той се нуждае. Плодове, светия и кора и лица и всичките неща са полезни. И той каза за пророк саллалаху алейхи ва саллям, за неговия морал, че във воюване най-кураж онзи беше, който воюваше до пророк саллалаху алейхи ва саллям. Защото имаше много Субханаллах, как хубаво е това нещо.
И идва време, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям него той имаше толкова стадо, колкото другите саре като Кесро Кисра нямаха. И той дал всичките тези стада на един човек. Ако той нямаше нищо, тогава какво той може да раздава по пътя на Бога? И ако нямаше властта, тогава как може да казваме, че той може да прощава на онези, които убиваха на хората, въпреки че той имаше сила да ги даде наказание да бъдат убити, но той пак ги прощава. Онези на последователи на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и на жените, мусулманските жени дадоха изпитания и проблеми, когато напред вас дойдоха, той каза: ла тасриба алейкумул йом, че аз ви прощавам на вас всичките. Ако нямаше такава състояние, тогава тези морали как може да излечват от пророк саллаллаху алейхи ва саллям? Той каза, че разкажете някой морал, който няма в него и няма при него като свършен начин. И те са свършените примери, за които Бог каза, че вие да подчинявайте на примера на този пророк, колкото имате възможността и сили. И да подчиняваме неговия пример, трябва да опитваме, трябва да трудим. А само да казваме, че ние, как ние да вървим по примера на пророк, това не е достатъчно. Това е пример на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който е много велик пример. Бог казва, че вие трябва да подчинявате този пример. Allah дал заповед ние да вървим в неговите примери. И за това се нуждаем да опитваме и да се трудим да бъдем като него. На едно място обещание Масия алейхи салату ва салам каза, докато човек не се труди, не се моли, и тази тъмнина, която е на сърцето, това няма да изчезва. И тази тъмнина или това няма да изчезва от сърцето, докато да не се трудите, докато няма да се молите с това също. Опитването и молитвата те са свързани с един на друг. Затова Бог каза, че Бог, че тези проблеми, които идват на народа, той няма да ги премахи, докато народа самия не опитва да ги махат. И да няма кураж и не се пътват, тогава няма да има промяна. Това е традиция на Бога, която няма да се промени. Затова нашия джамаат или някой друг, тогава неговите морали ще бъдат променени, когато ще се труди и когато се моли, или иначе без това не може. Обещание Масия алейхи салату ва салам, разказвайки това, че моралите на човека, колкото са лоши, ако той иска да ги поправи, той може да ги поправи. Както преди той каза, затова трябва човек да се труди. Затова той каза за лекарите и учените хора, той дал един пример, че учените казват, че те имат две религии за моралите. Една група казва, че човек може да поправи своите морали, и другата група казва, човек не може да се поправи своите морали. Най-основно нещо е, че човек да се труди и да опитва с ръцете и краката, тогава може да промени своите морали. Ако ще се трудите, тогава моралите станат по-добри. Той каза, че аз помня един разказ, че в Гърция
имаше един философер, при него дойде един човек и ставайки на врата, той каза, че той Афлатун, неговата закон беше, че докато той не знаеше лицето на госта, той не даваше, позволяваше той да влиза вътре, докато той не знаеше, че какъв е този човек. И той знаеше от лицето, че какъв е този човек, който е дошъл. Той знаеше за него, че какъв той ще стане. И служител, той разказал лицето и как е този човек. Афлатун каза, отказвай, че ти имаш много лош морали, затова не искам да се среща с теб. Че ти нямаш добър морали, затова. И когато този човек слуша този отговор от Афлатун, той каза на Афлатун, казва и на него, че каквото вие казахте, това е правилно. Но аз на моите, аз поправих и изоставих моите лошите морали. Всичките грехове. Тогава Афлатун каза, това може да стане. И той позволил на него, той да влиза вътре и с много уважение се срещна с него. Той каза, че тези учени, които казват, че няма промяна в моралите, те са грешни. Ние гледаме, че някои работници, когато вземат решват, но когато искат прошка, тогава някой представи на тях злато с планини с злато, те отказват от това. И давайки внимание за добрия морал, той дава един пример, че на човека, както идва време, когато той има лоши морали и той има слабостта в тялото, както той става стар, тогава очите не работят правилно, ушите не слушат както трябва и всичките части на тела изоставят своята работа и достигат до слабостите. И така и трябва да помните, че старостта има с две начина. Тогава, и който е от природа или не от природа. От природа, който човек става стар и не от природа, че човек не се обръща внимание да поправи себе си, който той има слабости и болести, който болести, ако човек не дава внимание на това, той стане по-рано стар. Ако няма да дадете, не ще обръщате внимание към болестите, тогава, че ако няма да лекувате болестите, човек става слаб и неговото тяло става слаб. Това е един начин. Една старостта, която идва с когато става, той става наистина стар, но другата старост идва и когато човек става слаб чрез болестите и не дава внимание на своето здраве. И така и има в вътрешността на човека и в духовността. Както има две стари неща в естеството, така и във вътрешните неща има две стари неща. Ако човека не опитва да поправи своите лоши морали и лошите мисли, не ги превръща в добрите мисли и добрите морали, той не се опитва за това, тогава неговия морал става по-слаб. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговите думи и учението на Корана, това е ясно за нас, че има лек за всичките болести. Но ако човек не се опитва, и тогава само има смърт за него. Ако така ще живее, както един стар човек живее, тогава няма да има лек за него. Затова в нашето време да премахаме тези неща, Бог ни е дал възможността, че ние да се обръщаме внимание, да поправим нашия характер и друго, че да спазим от греховете и слабостите си. Ако няма да се обръщаме внимание,
Може би заради това положение, което има в обществото, тогава староста ще идва по-рано. И така той ще има смърт. И пред Бога тогава човек ще представи себе си като не богобоязлив. И да имам, този човек има добър морал. Връщайки внимание към прошка, той каза, че прошка е много важно нещо човек да има добър морал. Добрите морали и характер, те ще може да получавате чрез прошка. Прошката не е само това, да искате прошка за греховете, ако искате добър морал, за това също се нуждаем, че да искаме прошка. И каза, че така човек става съвършен. Онзи човек, който иска промяна в своите добри морали, за него е важно, че от истинското сърце и желание той да иска прошка от Бога. Това трябва да помнете, че прошката има 3 условия. И освен това, истинската прошка няма да получава. И тези 3 условия са: първо, на арабски език казваме, че тези лоши мисли, чрез които човек греши, и тези всичките мисли, които влизат в и лошите желания, които има, и лошите неща има, да премахне тези неща. Те са много важни. Това е първо условие. Истина е това, че както е първо условие, че тези мисли действат на делата на човека, как да премахаме тези неща, той разказва това, че човек, когато мисли някое нещо, това действа на тялото на човека, защото преди човек да върши нещо, и това дело е едно мислене. Някой работа да вършим, и когато това става, това означава, че едно мислене беше за това, за прошката най-първо е условие, това условие, че всичките тези лоши мисли и желания да изостави. Например, един човек и иска да прави прелюбодейство на някоя жена, да иска прошка, най-първо, че той да казва, че тя е лоша жена, и той да мисли, че тя е лоша жена, и както ви казах, че мислите действат на делата. Аз четох при суфите, които разказваха, че те на мислите толкова дава сила, че те гледаха на хората като мемуните, и както човек мисли, така то неговите дела стават. И тези мисли, които са за лошите вкуси, да ги изостави, то е първо условие. Да мисли, че те са лошите мисли, за това първо, второ условие, че да се срамува. И всеки човек в коншиса си има, че той казва на него, че това е грех. Но лош човек, нека сметлив човек, не взема работа от това, и който Бог е дал атрибут в него, и да показва, че той се срамува, че той е вършил някой грех, и да мисли, че тези вкуси са само за няколко дни в света, и да мисли, че всеки път този вкус е по-малък от преди. И когато той ще стане стар, няма да има сила, тези всичките вкуси той ще ги изостави. И в живота си тези вкуси ще изоставят на него. Тогава как той вземе от тези? Много е късметлив онзи човек, който се обръща внимание към прошка, и на първо той изостави всичките лошите мисли.
И когато това грехове ще изчезват, тогава да се срамува и пред Бога и да иска прошка. Трето условие, че в бъдещето, че той да прави договор, силен договор със себе си, да не се, той няма да се върне към греховете. Когато той се срамува пред Бога, тогава ще му даде възможността за истинска прошка. Тогава неговите всичките грехове ще изчезват от него и добрините ще идват при него. И това е една победа над моралите. Той каза, че сила ще дойде от Бога, защото той е всемогъщ и всесилен. Както каза, иннал куввата лиллахи джамия. Всичките сили са свързани с Бога и човек е много слаб. И той е много слаб. Хулекал инсану заифа. Това означава да имаме сила от Бога. Ние трябва да се обръщаме внимание към тези три условия и човек да се труди за това и винаги се трудейки да се моли на Бога, че Бог ще промени неговите морали. И да изостави тези лоши морали, да опитва, който да ги изостави. Разказвайки неговия пример като един кураж човек, че в нашия джамат не се нуждаем като пехлваните и като силните хора. Но ние се нуждаем от такива хора, които имат такава сила, които да опитват да имат добър морал и характер. Че един силен човек онзи, който да промени на една планина на нейното място, но истинския силен е онзи човек, който промени своя характер. Трябва да помните цялата сила, да опитвате с всичките усилия да променяте морала си. И така, той каза, че добър морал е едно чудо, никой не може да обвинява на това. И за това е, че нашия пророк Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, той е най-големия чудо, който той имаше, това беше морал. Както Бог каза, иннака ла хулукин азим. И нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той имаше добра морали. И всичките тези морали, неговите чудеса са повече от чудесата на всичките пророци. И неговия морал също е по-велик от всичките пророци. В историята не може да получаваме така пример като него. Той каза, аз мисля, че всеки човек, който иска да изостави своите лоши морали и характер и който опитва да има добър морал и характер, за него, който изоставяйки грехове, да върши добрини, това е чудо за него. Ако някой лош човек изостави своите грехове и става смирен и праведен, тогава това така той получава милостта. Наистина това е чудо. Или той прощава на другите, или преди той не харчеше по пътя, сега той харчи по пътя на Бога, това наистина е чудо за него. И изоставяйки хора да хвалят на него, когато той става смирен, това смирене наистина е чудо. Затова кой е от вас, който не иска, че той да показва чудеса? Аз мисля, че всеки казва и желае това. И това е живо чудо. Човек да поправи своя характер. И това е такава чудо, което е постоянно чудо. И неговата полза ще има за дълго време. Човек, един вярващ трябва, че той да показва тези чудеса до хората и до
до своя Бог, който да има добри промени в себе си, да стане смирен, изоставяйки гордостта, да става смирен и да харчи по пътя на Бога, изоставяйки да не се ядосва от другите и да вземе тези добри атрибути, да изостави греховете и пари хората и пари Бога. Това стане едно чудо. Много има такива хора, които нямат чудеса. Не гледайки и добър моралите, също навеждаха, че когато нямаха другите неща и пътища, много хора имат такива животи в живота си, че гледайки тези морали, те вярваха на истинската религия. Той седейки във една джамия, той каза, когато той разказваше тези думи, някои сикхите дойдоха, те бяха пияни, седнаха там, те някой пише, така те посуваха, че може би това събрание да се вредят и хората да имат неспокойствие, но нашия имам, истинския имам, със своя добър морал и пример, и за който той разказваше за добър морал, так той показал това. И много хора започнаха да плачат. И тези хора на тях полицията ги арестува и така биха на тях, че така изчезна тяхното пиене. И за различните неща за вярва, той казва, че тези хора, които бяха грешните хора пред пророците, и гледате на тях, които бяха срещу пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Те не гледаха на чудесата и нито те имаха спокойствие от чудеса. Тези хора гледаха добрите морали и характер на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Така те вярваха. И добрите морали могат да вършат тези чудеса, които другите неща не могат. И да опитвайте, че как ще се покажете тези чудеса. Хората не се обръщат към внимание към другите чудеса, но ако разберат, че онзи човек има добър характер и морал, тогава ще това действа на тях. И тези неща действат на сърцата на хората. Хората не могат да имат спокойствие, гледайки чудеса. Той каза, че това е истина, че някои хора, гледайки чудеса, вярват. И някои, гледайки знанието, вярват. Повече са тези хора, които имат спокойствие тогава, когато те гледат добър морал и характер. Много хора в нашата епоха, които влизат в Ахмадия джамат, те гледайки характер на някой Ахмадия или гледайки характер на джамата, те стават Ахмади. И затова всеки Ахмади трябва да гледа, че тези морали не само той се нуждае за своята доброта, то е задължение за религията и така той да може да поправи на другите. Затова всеки Ахмади трябва да гледа своите морали и характер. И как ще стане вярата, разказвайки той каза, че да иска помощ от Бога и сам той да опитва, това е начин за вярата. Колкото той има сила и да търси да се моли на Бога, че така неговата вяра ще стане по-силна. В традицията пише, онзи, който с доверие се моли пред Бога и вдига своите ръци, тогава Бог изпълнява неговата молитва. Затова аз ви посветвам, че ако ще покаже добри морали, това е едно чудо. Ако някой казва, че той не иска да показва чудеса, тогава той трябва да помни,
че дявол заблуждава на него чрез чудесата. Хората знаят истината и така те поправят себе си. Аз пак ви казвам, че показване на и другите лоши неща не са чудеса, те са от дявола. Унези мусулмани, ние гледаме, който в света, те са сабията дали разпознаваха? Не, това е грешно. Това е, те са чудесата на исляма, чрез които хората влязоха в исляма. Различни чудеса има. Едно чудо е човек да показва добър морал, който във всяко поле ще победи. Тези хора, които станаха мусулмани, те гледаха добрия морал на вярващите. Това действа на тях. Те гледаха на исляма с уважение, а не гледаха на сабията. Много англичаните казаха, че ислям има такава истината, който другите народи влязат в исляма. Разказвайки това, че моралите и характер са за чудеса и показване, те са риск пред Бога и то е също свързано с такава страх от Бога. Той каза, че другите хора от риск мислят, че това е само предприятие, нещата за ядене, за пиене. Всичките сили, които са дадени на вас, това са риск. Знание и учение и със силата и има пари, това всичко е риск. Са свързани с думата риск и атрибута на човека, неговия морал, пари. И в риск също има властта и добрите морали също са свързани с риск. Тук Бог казва, че каквото ви дадохме, трябва да харчете по пътя на Бога. И от хляб дават хляб, от знанието дават знание и добрите морали, те харчат добри морали. Знанието означава, че а не само той е съперник, който не раздава пари, но той също не харчи по пътя на който има знание и не учи на другите. И много различни вида има за съперниците, който атрибути и пари, който не харчи по пътя на Бога, той е съперник. И така той каза, и само мислейки това, той не учи на другите, че ако той ще учи, тогава няма да внимание на нас и аз няма да получавам пари. Така той прави тези неща равни с Бога. И така и онзи човек, който не показва добър характер, който не показва добър, той също е съперник. Това е добър морал, че тези добри атрибути, който Бог е благословил на него, тогава той с хората да отнася с тези добри атрибути. Той трябва да има добър характер и също да отнася с хората за добър начин. Онези хора, на които гледайки неговия пример, които ще имат добър морал в себе си, когато един човек ще даде добър пример за добър морал, другите ще опитват да имат този характер. Този морал не означава само това, че с езика, че да той е мек много, но с кораж и смирение. Всичките атрибути, които са дадени, това са морал и характер. На мястото и времето да ги използва, това означава добър характер. За добрите морали на своята джамат да има промена, той посветва. И онзи човек, който на своя съсед да показва добър характер, и преди как той беше, сега какъв е, той показва едно чудо. Това ще действа на неговия съсед. Нашия джамат хората обвиняват, ние не знаем, че какво развитие има. И казват, че то ние знаем.
Това е много трябва да срамуват, че един човек, който влязъл в нашия джамат, мислейки добри, като един баща показва добри морал за своите деца, и един човек, който прави бейт, който е като един син. За жените на пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза уммахатул муъминин, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е баща на всичките вярващи. И баща докарва едно дете на земята и духовен баща взема този човек и докарва на него до небето. И той напътства с истинския начин на този човек. Някой, мислете, някой баща ще обвинява на своя син, че имате такиви, ако нямате добър характер, така опитнявайте на джамата. Той каза, някой ще харесва, че някой син да опитнява на своя баща и да лъже, и да измами, и да пие алкохол, и да показва тези грехове, чрез които баща неговото име да опитнява. Няма никой човек, който може да харесва тези неща. Но когато този лош син така прави, тогава хората ще говорят срещу него. И тогава хората обвиняват такъв син. И ще казват на неговата баща, той е синът на онзи и човек и върши тези грехове. И така той опитнява на своя баща своето. И така някой човек, влизайки в джамата, когато влиза в джамата и не дава внимание на почет и уважение на този джамат и върши грехове, тогава ще има наказание за него при Бога. Тогава Бог ще хваща на него и наказва на него. Той не само взема това наказание с себе си, показвайки лош характер на другите, той ги спира да бъдат напътствани. Колкото вие имате сили, искайки помощ от Бога, от всичките си усилия, да премахнете всичките грехове от себе си. Където нямате сила, тогава вдигнете ръце за молитвата пред Бога. И тези ръцете, които ще вдигнете с смирение пред Бога, те ще бъдат пълни от Бога. Аз ви казвам, че Бог приел хиляди молитви на нас, моите молитви. Това е наистина, че ако някой човек има няма милостта към човечеството, той е съкъперник. И аз гледам една добрина, това е моето задължение, че да казвам на другите, да не се мислите, че някой ще ви подчинява на вас или не. И от нашите всичките дела, това да показваме, че влизайки в неговия бед, ние имаме добра промяна, красива промяна в себе си и така да казваме на другите. И това е един проповед. Нека Бог да ни даде възможността, вървейки по пътя на страха, да имаме чисти промени в себе си и представяйки пред нас примера на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И винаги Бог ни даде възможността да показваме добър характер на другите. И както обещания Масия алейхи салам желае от нас, и така да прекарваме нашия живот. След молитвата има две прогребални молитви, невидимите. Един господин, Лутфур Рахман Махмуд Сахиб, Америка, който е синът на Мия Таур Рахман Сахиб. 27 май 2007 година той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той беше от град Бехра. Него дядо Мия Кримдин Сахиб беше последовател на обещания Масия алейхи салам, който прави бейт 1894 година. Неговата жена Салия Биби, тя и може би е правила бейт. Неговата баба, но нямаше доверие. Тогава Талия Биби гледа един сън и гледайки нейния сън, обещания Масия алейхи салам каза,
че нази жена, която гледала този сън, но тя няма доверие в мен. Тя гледа сън и тя няма пълно доверие в идването на обещания Месия. Той каза, че ако тя ще има пълно доверие, тогава Бог ще ги и награди с син. Тогава те правиха бейт в Кадиян и така Бог им дарил един син, на който обещания Месия алейхиссалам дал името Атаур Рахман. Той също беше учител наука в Талиму Ислам. Аз също учих от него. Той беше големи син на Атаур Рахман Сахиб. Той беше мутми в Худамул Амди, Пакистан. Той беше едитор на Алминар списание и така той отиде в Серулун да служи в училището на джамата. Много дълго време той беше там и така свършейки работата, той отиде в Америка. Той беше много добър в произнасяне на речта. Него той пишеше статии в вестник Ал-Фазл. Махмуд Муджиб Аскар Сахиб пише, един път той отиде в Пакистан в Хилафат библиотека. Той гледаше книгите в вестниците в Америка, които те обвиняват, че аз ще приготвя отговори. И вестниците публикуват моите статии. Фазлур Рахман Сахиб каза. И затова сега в библиотека търся различните неща. Атаур Муджиб Рашид Сахиб пише, че той имаше много учен беше, знаеше за религията и знаеше за другите неща. Той написал много хубави статии, пишеше в вестниците и търсеше тези неща и винаги четеше литературата на джамата. Беше много смирен и добър човек. Халил Мубашир Сахиб, който беше емир в Сералун, той каза, че от 20 години ние прекарахме заедно и много близо го гледах. Той беше много добър човек, смирен, че толкова смирен, че нямам думи да разказвам. Той беше много добър човек и наистина той беше такъв човек. Бог му дал сила да произнесе добър реч. В Ахмадия скул той стана, преди беше учител, след това той стана принципал и с много добър начин той върши своята работа. Се молеше молитви с много добър начин. Беше благодарен пред Бога. Раздаваше данъка закат. На бедните раздаваше пари и раздаваше пари в различните и другите тарики. С халиф той имаше много хубава връзка и обичаше на халиф. На четвъртия халиф, когато отиде 1988 година в Сералун, по това време той служи с много добър начин и той уважаваше на халифа и толкова добър начин той уважаваше на халифа, че другите взеха пример от него. Когато е дошъл тук, с мен беше много силна връзка, стара връзка, но когато стана халиф, той имаше уважение към мен. Фазл Ахмад Шахид Сахиб Мураби Сисла казва, един християнин един път, той се събирайки хорака, той казваше за няколко чудеса, той дал отговор и християните нямаха отговор. И тогава Ахмадите също много се радваха. Бог да прощава на него и да уличава неговото място в рая и неговите деца да продължават добрини като него.
Друга прогабална молитва господин Мирза Умар Ахмад Сахиб, който беше синът на Мирза Мунаввар Ахмад Сахиб, 5 юни през деня 2 часа в Tahir Heart Institute. Той почина и беше 67 годишен. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той беше моя приятел от детството. Заедно играехме по времето на детство. Много добри атрибути имаше той. Чрез след това, че когато стана халиф, въпреки че той беше приятел и от детството заедно пораснахме, но това уважение и за почит, това стана един пример за другите. Нека да Бог да увеличава неговото място в рая. Той се жени Амтул Хафи Сахиба, дъщеря на Мирза Саид Ахмад Сахиб. Хазрат Мир Мухаммад Исхак Сахиб, тя е внучка. Третия халиф е рецитиран ника. Той има 5 деца, 3 дъщери, 2 синове. И най-малката дъщеря е Вакфа 1 и много добра работа върши. Една дъщеря е тук в лекарка, доктор Фрия в Лондон. Жена на съпругата на доктор Хамад Сахиб и парижаните. Тя върши много хубава работа. Неговата сестра е тук, Амтул Хай Сахиба, съпругата на доктор Хамадулlah Хан Сахиб. Тя също върши много хубава работа. Той желаеше завинаги, че да стане вакф, да даде живот по пътя на Бога. И когато той дошъл при мен и каза, че аз искам да стана вакф, аз знаех неговите атрибути, затова казах, че ти си вакф. И Наиб Садър Амуми той служи в Рава и с благословите на Бога с много добър начин той е изпълнил своята работа. Неговата съпруга каза, когато той каза, че аз дадох, написа писмо, че искам да дам своя живот по пътя на Бога. Халиф е приел и сега ще работя там и в различните мохалли, квартали ще отида и там ще отивам и до края на живота си той върши своята работа с много добър начин. И там хора, бедните хора бяха много радостни с него. Той беше много смирен човек и знае се нещата с благословието на Бога. С много добър начин той върши своята работа. Садър Амуми пише, че в няколко неща, които дадохме много на него, бяха много трудни дела, но с много добър начин той върши своята работа и хората се радваха, слушайки на него. Някои хора казаха, че ако някой ще съди, тогава само той ще съди. И той, слушайки на всичките хора, с много справедливост съдеше със своите деца и на другите деца. Той имаше милостта към децата, обичаше на децата. С халифа той имаше много силна връзка, той имаше. И това е един пример за другите. И неговите деца пишат това, и жена пише това, и другите хора също писаха. Той имаше рак в последните дни и когато той ослабваше и когато имаше сила, веднага той беше в офиса. Тук, когато той дошъл, аз казах, че отивай в офиса. Той каза, че това е заповед на халифа, че да отиваш в офиса. Той не дал внимание на болестта си. И постоянно той отиваше в офиса си. И по това време
въпреки че той беше болен, с много труд той върши своята работа. Неговата дъщеря беше тук, който той да гледайки лекар каза, че ти имаш много силен болест. Той каза, че Бог ще даде лек, колкото той ще желае да даде живот. Аз съм спокоен за това. Това лекар гледайки на него, че другите хора се страхуват, но т.е. и така и доктор Нури Сайб пише. Той имаше 3 болести: диабетик и сърдечен болест и също рак имаше за черен дроб, но с много сила той гледаше тези болести. Нури Сайб каза, той имаше много добър характер и когато гледахме тогава, когато той беше болен, той не се ядосваше, винаги казваше алхамдулилlah, съм благодарност на Бога, съм добър. Когато лекарите идваха при него, той казваше с ръце си да седнете при него. Камар Сулейман Сайб, когато почина 4-тия халиф, аз дойдох в Лондон и той даде едно писмо на мен, че той трябва да дадеш на 5-тия халиф, който ще стане 5-тия халиф. Това е писмо за бейт от мен на него. Той имаше доверие, че системата на хилафа ще продължи. Това е истината от Бога. Садър Муми Сайб пише, че той имаше много добри морали и характер. И всяка работа, която дадох на него, докато той не представяше репорт за това, нямаше спокойствие. И другите хора също написаха, много хора написаха за негото смирение, предаността и отнасяше се обич и връзка с халифа. Всички да писаха, нека Бог да увеличава неговото място в рая и неговите деца да продължават да вършат неговите добрини и да бъдат свързани с халифа. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.